Париж. 1840 година. Един необикновен град. Неговите големи булеварди са окъпани в сребриста светлина. Но зад този блясък се крие мрак. В тесните улички сенките се надвисват. Бедност и отчаяние обгръщат живота на забравените. Царството на престъпността. Шепот в мрака, изпълнен с тайни. Това е светът на парижките мистерии от Йожен Сю. Спускане в парижкото подземие. Пътешествие в дълбините на човешката тъмнина. Съблазнително и ужасяващо едновременно. Бъдете готови да се промените завинаги. Break Time. За повече информация за различните личности, споменати във видеото, погледнете линковете в описанието. Из мрачните улици се носи едно име – Родолф, принцът в сянка. Неговата мисия – да се бори с несправедливостта, да се бори за забравените, да носи светлина в най-мрачните кътчета на Париж. Пътят на Родолф го води до Фльор де Мари, млада девойка, хваната в капан на живот, който не е избрала. Техните пътища се пресичат и животът им се променя завинаги. Но опасността дебне от всякъде. Ще успеят ли Родолф и Фльор де Мари да оцелеят сред опасностите, които ги очакват? Това е Рудолф, немски принц. Богат и свикнал на охолен живот. И все пак, той избира да ходи сред забравените. Да види града през техните очи, той се маскира. Маска, за да скрие самоличността си. Невидим, неуловим. Превръща се в сянка. Шепот в нощта. Наричат го сенката на правосъдието. Той е техният защитник, техният отмъстител. Сред отчаяните, той е единствената им надежда. Родолф живее двоен живот. През деня се движи в света на богатите парижани. Присъства на техните пищни балове и се забавлява с тях. Но сърцето му не е на мястото си. Духът му е натоварен от несправедливостта, която вижда. Страданието на невинните го преследва. Когато падне нощта, той сваля своята лъскава маска, потъва в сенките. Превръща се в защитник на справедливостта. Той е ангел-хранител в мрака. Break Time. Сърце от злато. Родолф, дълбоко в себе си, беше много справедлив човек. Виждаше колко много хора в Париж страдат. Виждаше как престъпници и богаташи мачкат бедните. Не можеше просто да стои и да гледа. Трябваше да направи нещо. Сърцето го болеше за тях. Бореше се за онези, които не можеха сами. В мрака той беше техният глас. Той беше техният герой. Нощта се спусна, а сенките се удължиха. Влажната, калдарамена настилка ухаеше на отчаяние. Обвит в мрак, Родолф се движеше през лабиринта от тъмни улички. Ушите му бяха наштрек, долавят звуците на подземния свят, търсейки чудовището. Зловещия престъпник, господаря. Хищникът, който дебнеше слабите и невинните. Неговата последна жертва, млада жена, известна като уличната роза. Тя беше като нежно цвете, борещо се да оцелее в мръсен канал. Родолф я намери скрита в един тъмен вход. Дрехите й бяха разкъсани, а тялото й трепереше. Тя го погледна с страх в очите, но и с нотка на предизвикателство. Той видя искра в нея, сила, която отказваше да се пречупи. Той й проговори тихо. Гласът му бе като балсам сред шума на улицата. Показа й доброта, нещо рядко срещано в този суров свят. Обеща й закрила, обещание, което възнамеряваше да спази. Докато Родолф водеше Гуендолин през тъмните улички на града, между тях започна да се появява усещане за близост. Тя беше предпазлива, нерешителна да му вярва, а Родолф го разбираше. Виждаше болката в очите й, следите от страданието, което е преживяла, но виждаше и силата й, нейната непоколебимост в трудни времена. Това беше сила, която се оглеждаше в неговата собствена, обща решимост да се борят за справедливост. Учителят, едър и страшен човек, всяваше ужас в костите. Сянката му се надвисваше над тъмните улици на Париж. Само при споменаването на името му, символ на страшна смърт и най-големите разлуци, трепереха. Беше майстор на болката, истински познавач на жестокостта. Методите му бяха брутални, наказанията бързи и безмилостни. Наслаждаваше се на чуждата болка, виковете им бяха музика за ушите му. Беше безмилостен ловец, дебнеше слабите и невинните, оставяйки след себе си само смърт и разрушени животи.
Чудовище в човешки образ, чието присъствие витаеше над най-тъмните кътчета на града. В търсене на справедливост, Родолф се е задълбочавал все повече в лабиринтите на Париж, където всеки ъгъл криеше тайна, а всяка сянка шепнеше неразказана история. Скоро осъзнава, че зад маските се крие много зло, скрито зад сладки усмивки и фалшиви погледи. Това зло не се е ограничавало само до тъмните улички, а се е разпростирало и на най-неочаквани места. Раждало се е и в разкошните салони на богатите, където зад веселието и разкоша се е криела опасна истина. Зад техните блестящи лица и изискани маниери се е криела поквара, която е расла в сянката на фалшив блясък. Алчността и корупцията са били горивото на техния живот. Всяка сделка, всяка усмивка е криела егоизъм. Газели са бедните и отчаяните, градейки богатството си върху чуждото нещастие. Всеки техен златен е бил напоен с потта и сълзите на работниците. Всяко удоволствие платено с болката на безправните. Родолф ги е наблюдавал. Всяка сцена, всяка несправедливост са задълбочавали тъгата в сърцето му и са засилвали решителността му. Били са слепи за проблемите, които самите те са създали. По-лесно им е било да си обърнат главата и да намерят задоволство в игнорирането на истината. Не са чували воплите на невинните, твърде заети със своя болезнен танц, безразлични към последиците от действията си. Техният свят е бил златна клетка, красива на пръв поглед, но окована в лукс и безразличие. Златна мрежа, която ги е държала затворени в собствения им егоизъм. Този нотариус, на име Феран, беше олицетворение на алчността на своята класа. Беше майстор на манипулацията, използващ закона като оръжие за потискане на бедните. Възползваше се от тяхната беда, тяхното невежество, тяхното доверие. Отнемаше им имота, земята, дори живота. Родолф видя колко е проникнал влиянието на Феран в обществото. Делата му само задълбочаваха отчаянието на хората, тласкайки бедните по-дълбоко в бездната на мизерията. Той беше част от корумпирана система, която поддържаше омагьосан кръг от бедност и страдание. Той беше олицетворение на система, създадена срещу бедните, желязна хватка, която смазваше техните мечти и надежди. Трета глава – семето на бунта. Но нашият Родолф няма просто да седи и да гледа. Той ще разбие тази несправедлива система, ще изкара истината наяве, ще използва богатството си, влиянието си, познанията си и за двата свята, за да донесе справедливост. Той ще бъде защитник на унеправданите, гласът на бедните. Той ще събори тази стена на безразличие, тухла по тухла, докато гласът на страданието не може да бъде игнориран. Знаеше, че пътят пред него ще бъде труден. Богатите със сигурност ще се защитават, корените им са дълбоки. Но семето на бунта е посято и Родолф ще го подхранва, дори и да го коства всичко. Отгласи от миналото. Изглежда, че съдбата си играе жестока игра, където всяка нишка е пропита с болка и тайна. Търсенето на справедливост отвежда Родолф до ужасяваща истина, много по-лична, отколкото е можел да си представи. С всеки документ, с всяка обърната страница се разкриват отдавна забравени тайни. Лагуалус, която се е заклел да защитава, се оказва негова собствена кръв. Това шокиращо разкритие променя всичко, прекроявайки миналото и бъдещето му. Истината го удря като гръм. Миналото му се сблъсква с настоящето по ужасяващ начин. Спомени, които се е опитвал да забрави, се връщат с непоносима сила. Спомня си деня, в който е изгубил любимата си жена, ден изпълнен с болка и отчаяние. Малката му дъщеря е отнета от ръцете му. Този мъчителен момент е оставил дълбок белег в сърцето му. Дълго потискани спомени, порой от тъга и вина, се връщат с всяка картина, с всяка емоция, с болезнена яснота. Не е успял да спаси нито една от тях и тази истина го преследва всеки миг. Любовта му не е била достатъчна, за да ги спаси от мрака. Чувствал се е безпомощен, тежестта на провала му го е смазвала. Сега, след толкова години, съдбата му дава шанс. Шанс да поправи грешките от миналото и да намери лъч надежда. Да, изгубена дъщеря, намерен баща. Това е началото на една трогателна история.
развиваща се сред улиците на Париж през 19 век. Животът на Гуалиус по тези улици е бил труден. Толкова много тъга, самота и борба за оцеляване са белязали дните й. Този мистериозен спасител е внесъл светлина в мрачния й живот, твърдейки, че е нейн баща. Човекът, когото никога не е познавала, е дошъл да я спаси. Толкова много уважение към него, толкова много доверие, което е трябвало да му даде. Неразривна кръвна връзка, която ги е свързвала. Можела ли е някога да си представи такава връзка? Колкото и щастие да е носело това откритие, толкова и страх е пораждало. След толкова години страдание, как да приеме тази нова истина? След толкова труден живот, може ли да си позволи да се надява на по-добро бъдеще? Място, където ще намери мир и сигурност. Родолф е видял съмнението в очите й, страха, че и това ще й бъде отнето. Разбрал е страха й, нейната дилема. Обещал е, че ще заслужи доверието й, че ще й докаже любовта си, че ще навакса за изгубеното време. Ще й покаже, че не е сама. Ще й покаже какво е семейство, какво е връзката между душите. Ще й даде любовта, която ще надмогне цялата им болка и мрак. Заедно ще намерят изгубеното щастие и ще внесат нова светлина в живота си. Цената на изкуплението. Но Родолф знаеше, че изкуплението не идва лесно. Тези, които се опитваше да спаси от мрака, нямаше да се откажат от властта си толкова лесно. Щяха да използват новата му слабост, тази пукнатина в сърцето му, за да го атакуват. Родолф се изправи пред избор да спаси дъщеря си и да се върне в мрака, или да продължи борбата и да рискува и своя, и нейния живот. Пътят пред него беше опасен, труден танц между любов и дълг, мъст и прошка. Осъзна, че цената на изкуплението може да е много по-висока, отколкото някога е предполагал. Мистерия Париза. История за светлината и мрака, за отчаянието и надеждата. Йожен Сю ни разкрива скритите истини на Париж от 19 век. Той ни показва голямата пропаст, разликата между богатите и бедните, скритата игра на власт и корупция. Пътуването на Родолфо се превръща в свидетелство за неограничената сила на един човек. Човек, чието сърце гори за справедливост и състрадание. Този, който може да донесе промяна. Той се изправя срещу злото в най-тъмните улици. Бори се срещу престъпниците. Той дава надежда на онези, които са я изгубили. Неговите дела са искрата, която разпалва огъня. Огън, който ще изпепели несправедливостта и ще остави само пепел. Мистериите на Париж не са просто история. Те са отражение на нашия свят. Свят, в който несправедливостта все още съществува, където доброто и злото водят постоянна борба. Това е призив за действие. Напомняне, че всички ние имаме роля в борбата за справедливост. Йожен Сю ни отваря очите. Да видим несправедливостта около нас. Да се борим срещу системата. Да се борим за по-добър свят. Потопете се в мистериите на Париж. Разкрийте мистерията, открийте силата на този шедьовър. Докато ехото от мистериите на Париж постепенно заглъхва, това, което остава, не е просто история. То е огледало, което ни показва както светлината, така и мрака на нашето собствено общество. Историята за неравенството, за борбата между доброто и злото не свършва на страниците на Йожен Сю. Тя е жива и днес, в нашия свят. Тази история ни призовава към действие. Призовава ни да се борим срещу несправедливостта около нас, а да преосмисляме старите начини на мислене и да създадем един по-добър и справедлив свят. Творбата на Йожен Сю надхвърля времето и ни вдъхновява да се присъединим към тази борба. Мистериите на Париж не са просто история. Те са наследство, напомняне за силата на литературата да предизвика промяна. Потопете се по-дълбоко в мистериите. Разкрийте тайните, които се крият в тях. Усетете силата на този шедьовър и му позволете да отеква във вас. Благодаря ви за гледането. Ако ви е харесало това пътешествие през светлината и мрака на Париж, не забравяйте да харесате, абонирате се и споделите това видео. Вашата подкрепа ни помага да съживим още такива истории. Кликнете върху бутоните на екрана, за да се присъедините към нашата общност и да споделите тази история с други. Харесайте, абонирайте се, споделете.